ето ни и в следващия епизод на Resident Evil Village. Ако поредицата ви харесва, искате следващия епизод още по-скоро, 2000 харесвания и го правим реално. Също така се абонирайте, станете Haribo и ударете камбаната ви праща нотификация всеки път, като качвам видео. Също така в Sunday Habit има Haribo мърч, линква за него долу в описанието в коментарите, но нека започнем с този епизод. Само искам да ви покажа, защото и сега го направих при почна епизода. Как си подредих инвентара? Аз обичам такива неща да подреждам инвентари и всякакви глупости. И направо някакво спокойствие ми дава и много съм радостен в момента. Но, нека сега да видим набързо. Те имам магнум, имам и това, имам и нож. Значи тия трите са ми сложени. На магнум има две модификации, които може да намирам. Добре, добре. Но единственото нещо, което имаме да правим в момента в селището, доколкото аз мога да се сетя, е да отидем към тази порта. Мисля, че друго няма. Значи остават две съкровища. Едното е като вземем пътя нагоре, сигурно другия като вземем пътя, който е долния. Добре, нека тръгваме. Някакво говорим повече и да видим какво предстои. Имаме патрончета, съмнително не много, да обаче имаме доста оръжия. И да видим какво ще ни дадат, с какво ще се блъскаме тук, какво е? The show must go on. Вау, класика. Най-накрая можем да я отворим. Мале, тая врата от началото сме я видяли, нищо му да правим с нея, но ето ни тук пише good luck, нали? Късмет, о боже. Ха. Значи едното е през някакво тунелче, някакво мощче се едно с тела, които висят. А другото е през някакви храсталяци тук, къде я ги знам. Да видим тук какво... То нещо пише ли всъщност? Ото Смил. Чай, Ото? Кой е Ото, за бога? Ото. What? Оу, добре, това е мега голямо. И отново има такова червено. Значи тук може пак да има някакъв пуден, с който ще се видим. О, има още едно. Чай, че има много гарги, бе, човек. Така, отново има някакво въже, ако падна в реката, добре, нищо не се случва. Я да огледаме, има ли риба тук, защото мисля, че ни трябваше риба и някакво друго месо там, за да направим всичките ястия, които можем да направим, за да ги изядем и да получим всякакви бъфове. Няма риба. А, това мога ще чупя. Експлозив ранс, добре, тя се хубе. А! А, добре, благодаря. Тук има животни. От тук има едно голямо прасе. Добре. Колко дръве с ножа? Интересно ми е. За сега 2, 3, 4, 5, 6. А! Добре, те сме удрат, не ми е толкова голям проблем. 7, 8, не. Аре, човек, колко животи имаш? А, добре, падна вече. Това е най-обикновено месо. Супер. Я че между другото, те махат ли са телата? Ми за сега не, тъй че не знам. Така го щупим. Патрони. Още две мини ли, човек? Нямаме 8 мини. Кога ще ги правим тез? Майко ми. Оп. Кристал фрагмент. О, благодаря. За малко щях да пропусна. И тук му да отидем вкъща. Нещо извика, не знам какво беше. Добре, ще отидем от другата страна да погледнем, преди да влизаме в тази голяма... Какво трябва е това? Не може да забравя някакъв къщът на Ото. Не знам кой е Ото, не мога да се сетя. Е тук долу да видим. О! Има... О, кузичка! Ясно е, скоро не сме виждали. Вау, ами тя не беше толкова много скрита, но малко са дразни на себе си пинага, защото... Като имаме... Два пътя през които да минем, аз винаги избирам правилния без да знам. И след това трябва да се връщам. Тук усещам, че има капани. О, здрасти. Пропуснал съм купона. Е, колко врати, човек. Дап. Леко капи. Какво му очаква тук е, човек? Не съм готов. Тъй, чай сега. Чух нещо, някакво чудовище. Оу. Чакай, това е гиганта, с който се бихме.
Как е жив? Или той има два? Добре, да гледам. Ууу, това е доста голяма стая. Какво иска тук? Това просто и заключваме. Добре, нека се опитаме да сме тихички. 7 патрона, yes! О, ще трябва да пойде, нали? Така, може се качваме горе, може зарявам те зварели. Има един. Тук горе не мога видя. Значи мога... Ай, ма... Е, тук до мен има още един. Добре, това е сравнително хубаво, защото може се качваме на по-високо, може да отиваме на по-ниско, нали? Така, сега. Първото нещо, което ще направим е... Къде ми е... Пайп бомба? А, ето ги. Пет. Така, да използваме един направо от сега. Оп, той няма ти изнил. Добре, господин, не ти виждам главата за сега. Оп, май го, не го пропуснах. Оп! О, добре, това не мога цели. Ще трябва да използвам мините и трябва да използваме тези варели. Тъй, че нека сега първо се качи тук. Оле, майко, как ви са тези атаки, господине! О, не мога се качи! Добре, ела, молеца. Трябва да го взривим. Оп, това нищо не му направи! Оу! Добре. Това беше изстрел. Още съм ети... О, аз паднах. Добре, това беше планирано на първо перо, айте ми. Може да слиш? О, не, човек. Добре. Супер. То след тя ще още ли тук? Оп, ето го. Оле! Ай, и тебе ще надупча. Мале, 19 патрона брат и нещо. Добре, друго червено има ли? Май не. О, експлозив франц. Добре, чай се. О, как се качах? Не знам, той не иска да го правя. Сега чай, искам това. Супер. Така, растет скрап, ще взема. Нека им това тук е добре, тъй тъй. Тос къде? Така. Тос не знам какво е такова, ма нещо си въобразя. Мали колко изстрела главата тос. О, издват още. О, не! О, ти беше джомп атака! Не! Добре, чай, трябва да сложим мини. Ето ви едни мини. А, какво? Те сме атакуват, спрети. Добре, оп! Блокирам, добре, трябва да се хилнем, сега. Де че видя? Мога поема още един удар, най-вероятно. Добре, това беше в дървото, доста изстрела. О, той не знам как го оцелим, благодаря, че играта е мила с мене. Сега ще съмете отново. Така, нека използваме магнума. Yes, уе. Добре, явно той магнум трябва да го използвам доста по-рано. Giant Crystal Axe отново, yeah. Но да, гледайте колко оръжие имам, човек. Аз направо тук трябва да мисля за всичко. Добре. Тя ме е доста. Я смина на другите. Добре. Пише F, пък то трябва да зумне туя F. О, добре, чая сега. Така, да им презаредим тук това. Снайпера. То пак трябва още патрон за снайпера. Така, това беше битка. Това беше доста по-лесна битка от първия път, като бяхме в кръга там. Защото тук имаме доста повече място, където да бягаме. Но, оп, какво има тук? Едно от тези летящите. Добре, има още неща, които сме пропуснали, да огледаме, защото аз не успях. Но да, той беше... Това съм много здрав човек, снайпер. Добре, взели сме всичко. Нещо да пропуска, най-вероятно не. Ай, тука.
Ай тук, три такива. Добре. Ърб, ес, дай така. Вижте колко малко ърбове имаме. Има само три ърба, човек. Ще направя още един хил. И ще сложа кристи тук долу. Винаги трябвам поне два хила. Това месо и ножа го поместим и тук. И тези два локпика, не знам как ги използвам наистина. Не знам колко пъти го казвам вече, ама месо, още месо. Уу. Паутри, къде ти? А ето го. Къде отиваме вече? Кой е Ото? Фиш. Метал скраб. Това не мога чета. Ми, още месо. Ти може да го чупя? Еп. Ха. Интересно. Добре, и това е Father Nicholas Angel. Ко? Нали как го видим това? Екзамен. Те забравям да ги гледам повече, защото му има нещо по тях, но като цяло няма. Да. Gunpowder, лей, снайпер рифъл, я сега накрая. Патрони ми трябват, патрони! Че, той ли беше? Някаква зона е тъй просто, че защо? Имам теория. Защото тук има червени варели, най-вероятно този пак ще е жив по някакъв начин. Ще трябва пак губим. А не, тук има други. О, тук е... От... Добре, добре, дай, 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 видях, че са ново, видях, че са ново. Ето. Бягай. Къде са другите? Добре, за пистолета не ме интересува толкова много. Така, стой. Супер! Това ме на малко по-добре, отколкото очаквах. Сега да тим към... Насам. Към насам, що не. Но това е било. Е? Такова, брат. Добре, нека видим. Поне този път избрах. Те са над мен сигурно. Поне този път избрах правилния път. Да взем към там, където е бонус зоната. Къде са, бе? Къде скача? Уу, какво ти, бе? Някакъв друг замък, или тя знам. Ще събим ли? Няма ли събим? Най-вероятно ще събим, той е зона като забиене. А има и друго съкровище. Treasure under the stronghold. Бре. Много съкровища, бе. Че е? What? Оп, здрасти. Ама разбира се, чак клекнеш в перфектния момент, нали маняк? Тъй сега вижте какво правим. Не, няма правим нищо всъщност. Искам да си използвам мините. Да, ще сложа една ето тук. Ама не стъпвай ти в нея, моля ти се. Така. Някой друг да стъпи. Прямо някой, който... Да, ти може да стъпиш, защото ти си зад нас. Аре, аре, аре. Да, точно така. Аз го казвам, този го надупках с патрони. Гледай, един изстрел му остава. Ама не. Кристал скъл. Има още някъде, май, защото го чувам да ръмжи. Оп, ърп, благодаря ти. Къде си е от? Чувам те, ама не те знам къде си. Никаква идея. Оп, ето го е. Ай, няма да. Но сега ще дойдат приятелите си, разбросам. Оп. Къде? Така. Лягай. Оп, чай, оцелих му стрелата ли, бе? Ти трябва да се бъзикаш, човек. То се е първия, който виждаме с някакви стрели. Интересно. Снайпер райфъл, е, това ми трябва. Оп, оп, оп. Добре. Някъде ги чувам, все едно зад мен, ама ги няма.
Така, на теб искам да взема нещата. Къде имаш един? От тук горе май, че има един, ама... Оф, значи... Добре, тая музика не ми харесва. Ехо, излез ти, докато все още не съм започнал да експлорвам и да лутвам, ако може. Мина, ръстят скраб, пари... И тук е едно такова червено, за кое ще е то. Ще разберем. Много тихо е. Чакай. Трежър. Оп. Ясно. Пише Трежър Under the Stronghold. Къде е то с огнене? Не го виждам. Айде, лягайте. Дай ми лута. Парички. Добре. Тук да отрем още двама, пари, пак пари, да огледаме, значи може би и там ще има огнени. Ай, колко птици. Хендгън, хендгън, уу, майко, колко патрони за пистолета. Нека почнем отгоре първо. Снайпер райфл, бери, те стряги направим. Първо да лутнем. Да, мисля, че това ще е най-добрия избор. Ой, тук има... значи клиете сега. Оп, тук има шотган амо. Много яко. Много ми харесва. How do I get this door open? Ами, Итан, и сега ще я опеним. Само ми дай малко време да лутнам, а някак. Не трябва да те с патрони. Но ми харесва това. Съедно се опитваме да... То, не че се опитваме да... нали, влизаме в замъка и те го защитават. Не че успяват по някакъв начин, да, ама да. Сега въпросът ми е дали е за време това. Нека видим. Така. Най-вероятно да. Вече направо ще се... Аз ще го ръж. Колко много. Добре. Сега, вадим една мина. Слушай, чакай, първо... Не, не тебе. Тебе да преместите ето тук. Вадим една мина. Слагаме я. Оле, майко! Добре, чакай, двама глътнаха тук. Май изядоха, успокоите се. Добре, тост не знам как се опита да ме атакува отново. А, добре, хил нема. Оле, те с му и се смятат, той брат. Сега почва просто тията. Айде, още един. Добре, бе, лати всички. Айде, митнете са. Ама разбира се, бе, маняк. Още един да ми скочи тук, ако скати. Айде да си направим купончи горе. Как да ги спомням? Те зварили, като те не отиват там. Айди. Моля го видя, то спуша е голям, колко цяло се влива, брат. Къде и той? А тук горе ли? Добре. Успокойте се, да. Добре, маняк, моля да се спри. А, не искам да минавам през вратата. Така, дай ми парите. Супер. Има ли още? Има ли с такова, ще така снайпер има също са, с... Какво беше, с лъкове? Няма. Добре, за какво тогава ето зварива е там? Нека си направим един-два хила, защото ги използва в тая битка. Къде ги съм тук? Добре. Предполагам, че няма някакъв вход в тази зона, където да отидем да вземем това съкровище, тъй че просто ще продължим напред.
И ако по някакъв начин мой се върнем, ще го вземем, защото в момента наистина не ми се обикаля от търсен. Нали, обиколих малко, но не намерих. И мисля, че всичко сме взели от тук. Имаме между другото много, гледай, имаме 6 такива, които да продаваме. И много пари събрахме от тях, нали не много, да, ама към 5, да, 10 000 да го кажем. Бре, който е. Някакво друго знам, че това не е, а това е Stronghold. Но това не е на Хайзенбърг. Нека видим. Добре. Сейв! Пай бомба, благодаря. Калей, ръстит скраб, шотган амо, благодаря ти. Къде ще е дюк тук? Овче да сейфам, се забравям човек. Където тук. И да им се качим нагоре. Не, тук ще можете неща да вземе. О, той, я че е погледна. О, майко, това ще е отвратително. Тук ще имам много опоненти. Може би тук ще е този големия, който в началото срещнахме. Някак се качим. Добре, какво пропускаме тук? Може би някакво... Оп! Видях то. Вивианте. А, ей, това е било. Супер. Добре, значи чуваме ги още от тук как рамжът правят някакви неща. Аз честно нямам толкова много патрони, ами какви може да си направим. Един път за пистолета и за помпата. И още един път за помпата. Майко мила. Отврат. Ами да, това най-вероятно е тяхното скривалище, нали, техният дом. А, има варелчета, майко. И те са отвратителните, които мразят да ги бият, защото са толкова гадни, как се движат и какво правят. А, бой. А, здрасти. Ето го един. Ако някой иска да му се случито и да идва. Ай, майко ми, добре, на устите. О, бе, кей, так. Добре, той беше малко от паника. Оле, мама. Така. Значи един стрел и са готови, мой се каже. Добре, тос не е готов явно. Стой, бе, няма скачаш. Оп, добре, тос скочи. Добре, тос беше лесен. Супер. Така, това бяха твърде много, човек. Я видим. Патрон имаме. Виж как ги бута в този помпа, как ги ръга направо. Тук има... А! Добре, чакай. Ух, майко. Стой, бе, стой. Не, презреди, презреди. Уж съм увеличил ревод спида на оръжието, пак някакво бавничко. Еми, колко толкова, брат. Сега, о, тъй имат, идват още. Ще я погледнем. Така, вече е малко повече. Нека изпълням това. Още за пистолета. Ще ми трябва. Така, нека се опитаме, почнем да обикаляме. Те ще ги оставим за сега. Тъй, тъй да им нагоре. Има хендгън амо. Аре, лати, лати. Аре, и те закачат. Добре, не стане явно. Имаше нещо такова, добре. Искам... Мина. Макар че са много опасни мините, защото на мен не взимат. А, не ми взимат кръв. Добре, човек, колко ги качат? Окей. Оф, този пак не е готов. Айде. Добре, сега въпросът е, те с безкрайни ли са или... Оле, колко много изстрела пропуснах тук, чак май срам. Добре, нека... Мале, колко нещо... Събирай, взимай, тук има нещо, там има нещо. На всяка има някакви неща.
Те нека отим на долното ниво. Къде трябва помпата всъщност. Оп, здрасти. Оп, чао. Не, не е чао. Ай! Ай, как сте гадни! Гади ми са от вас. Лягай. Оле, още един. Ма разбира се, брат, нали? Да, аз не мога да поема никакъв въздух тук. Ще ти откъсна цялото семейство и краката му. Как хил не са. Дай ми. Бре. Малко спокойствие за една секунда. Какво има тук? Нищо. Добре, музичката леко се окрути. Оп, как да идват още. Чувам ги. Бре, това всичко сме го взели, обаче какво трябва да правя? Къде трябва да тя? Сока, чикс. Виждам. Да, чай. И тук съм взели всичко, добре. Да, трябва да ти ме е там. Трябва да спуснем от тук. Айди, грабон. Давай, пускай са. Те там се мятат по някакви ляни въжата. Дай ги знам, джунглата се едно. Къде сега, тук нагоре. Да видим. Така. Оле май, колко са много! Ай! Който са катери, ето и ще му слушаш. Добре, още една мина. Ето. Стой. В то ще я активира сигурно сам. О, не, не. Добре, този... Да се пази от този, да се пази от тоня. Не, не, помпата. Лягай. И ти. И ти. Така. Тъй, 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 тъй. Не ми да... Сега вижте. Защо ми давате пари? Нямам къде да ги харча все още. Пък е да ги харча, то нищо няма да даде хубаво. Скъм патрони. О, не. Добре. Биг гай, каквото се там, не ме интересува. Стой. Бом. Където. Оп. Здрасти. Нямам много патрони на помпата. Така, супер. Окей. Така. Нямам, значи още нямам патрони на пистолета, нямам патрони на помпата, имам много малко патрони на снайпера. И те сме дават само пари, омага колко яко. Така, какво съм пропуснал тук? Нека видим. Оп, снайпер райфъл, но добре, това е било. Еми да, човек, аз с снайпера от близо ще ги бия, нали? Аз ще им зумам да им виждам всички пори, които имат и с това ще ги целя в тях. Да. Само да видим. Ето те ще направя. И... Ето те ще направя. Ако сега следва бос битка, аз... Ну да, предполагам, че бос битка... Оп, не, то се тука. Хайзи им бърхчу. Нека те видим. Спокойствие? Мейби, оп. Ти ще оживееш ли? Gunpowder... Оле, аз имам магнум, ама то не ми трябва за тези лесните опоненти. Ето това сме взели всичко. Не мога видя къде от тя ме, нека е надолу, надолу. Така, метал скраб, тис не ми трябва за сега. Хендгана му, добре. Още. Козичка. Пуста? Как пуста? Добре. О, тук го даваха в трейлера, тук отвътре, но тук ще гледам как скачат на... Аре бе, брат, движи се бе. Как ще скачат навсякъде. И ние са крим в кавички от тях. О, брат. Не мога видим на къде от тя. Сега да, той Итан мой само на няколко градуса се движи главата. First aid. Експлози... Оли, аз тук има сейф. Добре, the king's orders finally arrived, withdraw. Да, не ме интересува. There are a number of rooms in the vicinity which the locals said are very ancient. Добре. Така, нека да сейфаме, за бога сейфаме. Опе това. Добре, отиваме някакво друго място, не отиваме към бос битката. Ще бягаме ли? Ай, има още такива кутийки. О, не, ще се бием.
Сега да чек. Бе, това е някаква врата. Да инспектираме колкото можем. Там има... Та има доста патрони всъщност. Тук има first aid. Ами добре. Айди. Handgun ammo. О не, чай, тук ще има някакъв грамаден. О не! Чакай, не дей, аз базиках само! Искам да дали... Улигай, взимай всичко, цъкай! Тъй. А! О, не, аз съм тук малко, да. Добре. То само ще се мята ли, че? Само ти ли можеш да скачаш? Че аз не мога да скача горе. Че... Секунда, този кът... Тези двамата гиганта, които бихме до сега. Тоест... И сега бихме един, де. Значи, лесен. А! Добре, не е толкова лесен. С това ли тър... Оп! О, не! Бе, това как му и се блокира? Така, сега трябва да магнумчето. За една секундичка. What? То са стън на себе си. Така. О, намерих начина по който да се стреля с... С снайпера. То ще извика неговите са, нали? Разбира се, са на кой му трябва... Нали, на мен не ми трябва помощ, не. Аз не мога да се обая на приятел тук. Но ти можеш. Ама защо не беда, скочи ми с целия чук. Дори не ми даде шанса хилна. Това е лесно. Просто е малко мястото. Бием го, спамва там няколко от неговите. И някъде се качим. Че да знам човек. That's not good. Направо цялата почвам, един стрел. Къде си? Ети още един. А! Добре, значи някой ме пита в коментарите, защо след всеки изстрел те зареждаш, не знам. Понякога е нави. Добре, значи магнум пръска живота, човек. Сега гледайте каква е схемата. Добре. Къде е другия? Имаше двама. То скупа... О, не. Оп! Арби! Добре, това беше интересно. Къде му е другия такъв? Той извика двама. О, не! Добре, сега ще са хила. Сега, такова ми магнума. Стой, къде си? О, не. О, добре, че блокирах, майка. О, ноу скол, брат. Бонус точки. Добре, това не беше ноу скол. Кот така, то снайпер е толкова неточен. Къде че са горе, моля се. Добре, но не знам. Не. Авто ще дигат другата клона. Те трябва да се скриме тук. Мятай. Хайди. Уп. Чай, какво? Уп.
Урс. Оп, Урс. Добре, това беше странна битка. Какво ще ми дадеш? Дай ми. Итан, стига, бе. Кристал Хамер. Майко. Добре. В началото казах, че това ще може... Мислех, че това ще е една от най-гадните битки, но всъщност беше доста лесна. Сон Магнум му пръска главата, човек. Наистина, то с Магнум е отвратително силен. Нали, само де трябва да си пазим патроните. Ей, това е. Я видим. Ай, го отиваме към съкровището най-вероятно. Ларч кристал, има още нещо тук. Нека ще светиш ли, а те видим. Оп, ето го. Охо, тук има много е. Добре. Кристал, кристал, Вивианте. Ема още. Оп, ето го. Оп, ето тук има. И там има. Бре, бре, бре. Yellow Quartz, Crystal... Добре, всички тегли. Ууу, много яко. Така, няма нищо. Дайте ми някакви патрони, моля се, моля се, моля се, моля се, моля се, моля се. Йес, сме накрая. Лей. Лей. Торсов. Значи, с приятелката ние обсъждахме дали ще... Последната част ще е сърцето. Но всъщност не. Това е, нали, те казано... тялото й. Нали. Как го обясна, човек? Добре, нека го вземем това. Торсов ласк. Какво се случва? А, това е, нали, Роуз. Всички се гледали от отврат, човек. Добре. What? You're the real deal, Ethan. Well done. Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this. Cool your jets. Just a little bit more, and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange... In exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. God damn it. Добре. Значи, че сега сетих, докато гледахме това, че Ото, мисля, че е този, който и сега победихме. Take the flasks to the altar. Значи кажа то с Хайзенбърг, че първо трябва да заведем там колбите, нали, бруканите, в които е Роуз, да ги оставим и след това вече нещо си там. Не разбрах, не го слушах толкова, но ще не беше много интересно. Че бе да е това, къде беше тук? Или толкова неща? А, его. Добре. Това сега ги чета, ама не мога. Тъй нещо е да се комбинира. Неп, окей, всичко му го продаваме и това е готово. Чай, отново рекичка. Еу. Аме, добре. Нека отиваме. Сега вече като няма морски чудовища, нали, като този го няма там. Вече няма откуда ми е страх. Надявам се сега да е било на езика ми. Няма повече от това. Защо обръщам? Да, разбирам, защо обръщам, защото може да се върнем, ако искаме. Но къде сме тук? Това не мога да се сетя. Отим по някакъв коридор, още по-надолу. Какво? Това... А, не. Това е някакви други... Килиите, да знам. Сега ще отивам да видим тебе. Кемфуит, thank you. Бре, няма нищо. Екзамена. Cadol Implay Implantation Note Subject 174 Silversmith Михай Бернадет Алсина. Ако някой ска го прочете, това може да се ползира. На мен не мисля, че е това цялото. Шотгън, пайп бомб. И това ли? А, има нещо. Някъде, оп. Не, не свети. Чай, дълги, оп, не. Аре, дай ми нещо, човек. Само той е луд ли има?
О, майко. Вас не ме видях като това. Оп, разбира се, то там вече падна, той не знае на коя планета си. Глеб. От килия в килия, брат. Ти какво искаш, може да лежиш? Едва то ще. Така, нека ви взема. Еми, нещо пропускам тук, ма ми писна да търся по глупите тавани, какво свети, какво не свети, дали свети, ако не свети, що не свети. Ето си не тук проверявам и това ще е. Да, наистина не ми се занимава с тази малка зоничка. Да видим къде напуска тук, защото не знам къде ще излезем с тази стълба. Защото има някаква, т.е. ръката минава под селището я. Къде това е? Unlock. Много яко, това не знаех, че има нещо. Първият път въобще не съм забелязал. Добре, искам да сейфам. Може ли? Не, чай, не искам също да сейфам, искам да отидем до... Искам да сейфам, искам да сейфам, искам да сейфам. Не знам какво са чу, обаче някакво чудовище или какво има. Дюк, нали си тук, оле, благодаря ти, човек. It's my greatest pleasure to see you return alive. Чекво. А, бе, вече мога. Да, искам да направя purchase. Маше и чакаш. Значи, те са 5. Един такъв, два такъв. И другото са 10 000. 7 и такива. Един такъв. Кристал. Майко мила, какво за бога се случва тук? Ай, майко, парите фарчат на всяка 160 хиляди ще направим. Ах, карамба. Добре, 200... Да, 240 хиляди. И аз буквално нищо... Ще се взема и тая мина, ще взема още една. И пай бомбовете ще взема. Гънсмити. Еп, всичко е апгрейднато. Това тук. Трябва ми още една риба. И ще мога да направя последното и най-вероятно ще взема achievement, но до тук ще бъде този епизод. Да. Дами и господа, в началото на следващия епизод ще сложим тук последната част и ще видим какво ще се случи. Ако искате следващия епизод още по-скоро, 2000 харесвания и го правим реално. Също така се абонирайте, станете Haribo и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качвам видео. В Sunday Habit има Haribo merch, линкове за него долу в описанието в коментарите. Благодаря, че гледахте. До следващия епизод и дождане. Но сега идва време за златните Харибота, членовете на този профил, които ще бъде списани тук до мен. Така че благодаря на всеки, който е член, който подкрепя профил и изгражда още повече видеа. Сега в този епизод отново доста неща се случиха. Защото във всеки случай отново неща, ама аз понякога почвам някои епизоди, като си казвам, ми то че скоро някакво правим. И мисля, че някои ще се получат скучни, пък то всъщност не дава толкова много неща, тук битки, там излизат още 30 такива, с един босс да бим, докато събим с него за някаква змия, някакви, не знам човек, всякакви неща стават. Но да, трябва да ги сложим в следващия епизод, това последната, нали, колба или буркан, в който се държат дъщеряни, уж. И сигурно ще отидам на серия Money сайт. Не знам. Ще видим, нещо ще се случи в следващия епизод, началото много, много голямо. Но мисля, че взехме всички съкровища. И тук брои, че сме били Хайзенбърг, което не е тъй. Не, не сме се били с Хайзенбърг 100%. Но да, всичко по картата е изпълнено, може се каже. Но да, хора, благодаря, че гледахте, до следващия епизод и дождане.